Тази седмица в Бразди ще ви покажем една от малкото оцелели ферми за миди по българското Черноморие. Ще има елитно стопанство с българска порода овце. И ферма Атракцион. Популярен модел в Европа, който бавно си пробива пъти у нас. Време е да тръгнем към Паничери, за да ви покажем породата Вакла Маришка овца. И една фамилия с 4 поколения фермери. Разкош! А, така, давай! Стадото съм го подснал. Николай е роден 73-та година. Асъл на Едро ги пуснахме 74-та година овцете. Николай е сина? Николай ме е сина, Генчо ме е внук, он е малкия ме е правнук. Аз съм на 74-та година забирам. Сесла от тях. Строител съм бил, бригада съм водил. Тичам, бягам, вечер се върна па при тях. Тие звънци, в тях няма нови купени. От дядо ми, баща ми, през мен са минали. Всякато почна охрана ги свалям, измивам, закачам на съръците вътре. От къспръда до я тогава се качват зънците. Иначе ще ги издънат пораклите. Така ги поддържам. Корче с много красиви рога. Точно това ти казвам, че се казва пророк. Няма вече хора, кои да могат да ги правят. Всяка година правя по един. Взимат ги смераки, и то на хубави цени. 800, 900 до 1000 лева. Може ли едно семейство да се изхранва с овцете? Само с овцете? Да, само. Те овце, ако ги завиши още малко, те са много доходни животни, тия ваклите овце. Дават и малко субсидия на тях. Преди години вълната бе много ценна. А някога, когато почна, когато ви казвам, и шилишката, тя беше най-скъпа. 18 лева килограм шилишка вълна се водеше. И да подам всичката вълна, направя две вноски за кули и пак ме ртишат пари. Значи 3-4 хиляди, аз с вълната ги изхранвах. Сега вълната няма стоеност. Да, за съжаление. И млекото е ниска цената. Да. При тези цени, дето но скучиха въпреки, сега... въпреки това... Не съм ги свършил. И без субсидии съм ги гледал. И утре да ги спрат, па няма да ги свърша. Ама те слушат много, като вървиш... Ги... Дето и да, при изовира да мина, всичките ще минат. Е, една тук има скъси уши, тя по-особена. Не я държа за уроки, така. Дето и да прескоча и тя следна. В тази ферма се отглеждат 150 овце майки от породата Вакла Маришка. Към настоящия момент породата наборява около 8500 бройки. Тя е разпространена предимно в Южна България, в цяла Южна България, но през последните 2-3 години много фермери от Северна България проявиха интерес. И вече в някои области, като Шумен, Варна, имаме сформирани стада. Броят на стадата, с които работим, е 85, като трябва да отбележа, че през последните години има една тенденция, устойчива тенденция на запазване на броя. В по-голямата си част фермите, в които се отглеждат вакли маришки овце, са семейни ферми. За разлика от общо взето изградената представа, че с малките стада не може да се води развъдна дейност, аз изразявам другото становище, че в малките стада има далеч по-добри условия за хранене, гледане на ниво, съобразно нуждите на животните. А имате ли млади попълнения в сдружението? Да, имаме. За наш късмет имаме изявен интерес от млади овцевъди, които проявяват интерес към породата и ние се опитваме да им помогнем да сформират добри стада, с които да вадят добри доходи. Как продължава тази история, ще научите, като останете с нас до края. А сега към Несебър за миди.
това интересно нещо сигурно е част от идеята ви за популяризиране на мидите във фермата. Тук ще предлагаме бланширана мида, която идва директно от фермата. Съвсем прясна мида, само единствено с лимон, на посетителите на пристанището. Идеята е да получат нещо директно от фермата. Разбрах, че това е старата рибарска хижа тук на района. Точно така. Това е рибарската хижа на бившето предприятие Черноморски риболов, която беше приватизирана, след което ние закупихме и съответно реновирахме с много труд, ентусиазъм, енергия и средства, разбира се. И какво се случва сега в нея? Всичко е автентично по нея. Идват хората, който желае на разходка, освен това, който иска с джипове през гората, други с велосипеди, правят си палатки, ползват миди от тук и съответно си ги приготвят на хижата. Значи вие постоянно добавяте туристически продукт към фермата, за да увеличите по някакъв начин продажбите, така ли? Точно така. Подводно заснемане да се направят също, идват за да видят технологията, която действително е уникална за региона, много хора не са я виждали въобще. Правят си и такива снимки. В общи линии това се опитваме да направим. Да оцеляваме. Проблемите в сектора никак не са малко. Направиха се много инвестиции, хората затвориха много пари, а накрая реализация на продукцията няма възвръщаемост, много слаба. Няма и за това голяма част от мидините ферми или фалираха, или се продадоха. Статистиката на Изпълнителна агенция по рибарство това сочи. Между 40 и 50% от фермите в момента не функционират. Сега да кажем, защо няма да вадим мида? Какво се случва с мидата в момента? Ами няма да вадим мида сега, защото мидата е в процес на вегетация. Тя в момента е изхвърлила яйцата и другите течности от мъжките миди с оглед на това да се захванат по колекторите. И в резултат на това тя губи около 70% от собствената си маса. Нарастването ще започне по-късно, когато водата стане около 12 градуса. Нарастването става изключително бързо тук, предвид на това, че точно този ареал тук е мидената банка на България. Това е. Около нос Емине. Захващането става 4 пъти в годината. Ако не го контролираш. Ако го контролираш, успяваш да събориш част от този материал, който не ти е необходим. С оглед неговото нарастване. Да. Разкажи ми сега за тази мидена ферма. Разбрах, че в цялото Черно море има само две такива и те са български. Какво е специфичното? Аз за първи път виждам такава. Това е една пусната мрежа на 3 метра дълбочина с ей такова око виждам и мидата се захваща по мрежата. Така ли става? Точно така. Направо можеш да кандидатстваш за технолог в нашата фирма. Действително е така. Това са две мидини ферми. Нашата беше първата, която беше изградена с подкрепа на Европейския фонд по рибарство. Норвежка технология за отглеждане на черна мида върху мрежести колектори. Мрежестия колектор е с дължина 140 метра и дълбочина 3 метра. Защо тази технология е по-добра по отношение на пречистването на морската вода? За пречистването е по-добра с оглед на това, че на единица площ има много повече миди, отколкото при въжените колектори. Една мида пречиства около 82 литра морска вода на денонощие, възрастна мида. Поради тази причина това е полза предпочитане по отношение на екологичният ефект. Разбира се, и економическия. А защо само
две мидени ферми тогава има в Черно море такива? Скъпа е технологията. Разбирам, че в едно така обозримо бъдеще фермата вече ще има сертификат за биологичен продукт. Да. И износът ще стане по-лесен, така ли? Това е нашата надежда и това е нашето очакване. Да. Ние с такава цел сме я създали тази медена ферма. Ние целим и да затворим цикъла на преработка, т.е. да предложим и... Краен продукт. Не само свежа мида, а и преработена мида. Не само жива, която да бъде за подготовка на клиентите по заведенията, но и така, която е маринована. Фермата вече е на доста години. Успя ли да се изплати? Не. Не. В общи линии задоволяваме някакви санитарни минимуми, бих казал, с оглед на това да получим по-голяма реализация след преминаване на COVID-кризата и евентуално промени в законодателството, които да създадат реална предпоставка за конкуренция. На пазара, освен изследваните миди от фермите за култивирана мида, се предлага много дива черноморска мида. Точно така. Която не е изследвана и не се знае какво има в нея, тъй точно като тя така е филтъра на морето и всички вредни вещества попадат в нея. Точно така. И този, който я добива, той не контролира нейният хабитат и съответно не извършва анализ на месото по отношение наличието на салмонела и ешерихия коли. Просто и не е само. И не само, да, и не само. И разбира се, и невротоксини и така нататък. То е ясно това. И въпреки това няма забрана за добиване на такива миди. Не, няма. Няма. Толкова години стана вече. Години наред се борим, ангажирахме дори някои от нашите депутати, които бяха в Европейската комисия по рибарство. Писахме предложения, правихме срещи. Но в България нещата стават трудно. Връщаме се към хисарското село Паничери. Следва разказ за това колко сложно е днес в България да се отглеждат местни породи животни. Много овчари се продават стадат, защото е много трудно. Няма фуражи, няма... Всичко има. Не искат да работят. Чукат на елките, толкова хиляди, толкова. До е годината, той не е запретнал ръкавите. Вика, ще гледам овце, ще гледаш телевизор. Овце ти иска да работиш, ще изкараш. Трябва да ги накараш да родат ягнята. В момента ягнята ми е пчелището неща. Овцете иска ръкавите, са винаги запретнати. Като им фанеш челъм, не е много работа. Какъв е челъм? Челъм е да си стриктен на време. Нейният стомах иска да 24 часа пълен. Как ще я храниш? Как ще я пасеш? Главно да не стои. Вачка! Ей! Ей! Яла! Яла! Ей! Подпри ги само отдолу. Вачка! Яла, гоши! Ето гоши. Пак идва. Яла! Яла, ма! Яла! Гоши! Гоши! Ей! Значи това казваш е челъм. Това са... То покри... Като по час трябва да им го спазваш. Не мога да гатия кеф да пиеш цял ден. Абе, утре ще пасат. Как ще пасат? Той иде ли за дина? Гледаме, не мога да преценя кои са по-красиви. Белите или ваклите? И двете породи си имат специфична, своеобразна красота. А фермерите кои предпочитат? Белите или ваклите? Има по-малък фермерски интерес към белите марички овце, въпреки че не отстъпва по продуктивни качества на ваклите марички овце. Напоследък младите фермери се ориентират към по-продуктивни чужди породи. Първо искам да кажа, че няма лоша порода. Намираме се в Европейския съюз, където пазара е свободен и всеки от нашите, който пожелае, който има предпочитания, средства, може да отиде да си избере порода, която според вижданията и разбиранията на купувача отговаря на неговите интереси. Но това се отрази малко към... Но стига така, да не е за сметка на интереса към нашите. Това измести интереса на новото поколение овцевъди към
по-високо продуктивни породи и някак си като че ли намаля интереса към отглеждане и развъждане на местни български породи. Местните български породи са изправени пред това предизвикателство да могат да устоят на конкуренцията на вносните породи. И какви са инструментите за устояване? Основното средство за управление на породата, основното логично средство, това е развъдната програма. След 2010 година на Министерско равнище и в страната някак си се възприе концепцията, че ние трябва да съхраняваме местните породи така само като генетични ресурси, без да се работи по тяхното усъвършенстване и повишаване на продуктивността им. Според мен трябва тази концепция коренно да се промени, като в развъдните програми на местните породи се заложат ясни развъдни цели за усъвършенстването им по продуктивни качества. Тоест простичко казано, как да направим породи така, че те да носят повече доходи на фермерите. Уши! Яла! Пири! Яла, ма! Яла тук! Яла! Яла! Яла, бачка! Яла! Бач! Виж сега! Който си няма любов към тях, няма да стане животновът. И двойно и тройно субсидии на него да дават, няма да стане животновът. Аз имам, няма да... О, кабела. Прихапа ли? Румба! Прихапа го! Имаме... Не, не. Оголим? А, не, нищо, не го пипай. Какво сте нало? Нищо. Овцата ли дойде? Овцата. Овцата ми. Овцата дъпче. Малко го оголяла. Седат, кри, ала, гоши, гоши, кри, чипче, гоши. Яла. Та, животните иска да си постоянен. Ставам сутрин, заряда ги до 2 часа. Нямам някакви работа, строя тук, чукам. Трябва да си и дърводелец, и да може си ги ликуваш, и да може ги раздраждаш. Ама не като му обясняваш той да мисли кога ще и да пи. Така. Овцата изяде кабела, но ние продължаваме с последната история в днешното предаване. Той е треньор по бокс и мечта е да има кон. Но мечтата му пораства до една различна ферма. Това е мини порода козлета, които са интересни, атрактивни и много им се радват децата, като дойдат тук. Аз затова ги взех. Млади са, даже мисля, че в момента са бременни и се опитаме да възпроизведеме, да направим едно поколение. Много ми интересно какви козлета ще се родат. Такива контактни са, успокояващи. Да ги галиш, идват при теб, снимат се хората. Ето ги тук. Той и бащата е тук, и майката, и старото такова. Ама тя роди миричката и затова не съм ги пуснал. Това е майката. Как е живота във фермата? Страхотен. Не може да се сравни с нищо друго. Сами виждате каква е атмосферата. Но са много деца покрай вас, така ли е винаги? Винаги е така. Като изключим нашите три, винаги има много деца. Но всички деца много им харесва. Самия допир с животните и да прекарват време навън, да играят с тях, това много ми допада. Разбрах, че и деца с увреждания идват. Доста дечица идват, да. Смятам, че доста добре се чувстват, щом продължават да идват. И чувстват се определено заредени с положителни емоции. Особено покрай конете, които стоят, хранят ги с моркови, не всички могат да яздят. Затова започваме началото с хранене с морковчета. Боряна! Нещо не иска да ни обръща внимание, тя сега е заета, яде. Тя е бременна, ето съм написал даже.
термина. Края на месец март чакаме конче. Това конче се роди тук при нас. Само че е в топло време. Горе в ливадите в поляната. Това е Катюшка. Катюшка, здравей! Тя е на 5 месеца. Аз опитвам така да... Тук нашите коне да са спокойни, да са социални, да могат да общуват. Ето, вижте го. Катюшка. Сега работим с дечица, които с проблеми наистина идват. Знаете, в живота, за жалост, има дечица, които се раждат така. Опитваме се, сега лекари ги насочват, опитваме се. Ние не сме големите специалисти, но лично аз съм усетил, че като се кача на коня и забравям всичките проблеми, той отделя на така положителна енергия и ми помага да съм истински човек. Идват дечица. И коня, който работи с такива дечица, трябва наистина да не прави резки движения, да е спокоен, да не се плаши. Кой реши от двама ви да се захванете с конете? Аз, честно казано, никога не съм си представила такова нещо, че можем да го направим това. Определено съпруга ми, той беше инициатора. От началото тръгнахме само с конете, не първо имахме кокошки, всъщност, и две кучета. И в един момент вече имахме един кон, след което се започнаха да се увеличават. И така спонтанно се роди идеята за фермата. Вече като видяхме как децата се радват и какво щастие им носи това, решихме да го направим и да е достъпно за други деца. Добре, защо? Защо реши да се занимаваш? Ти всъщност се занимаваш с бокс, нали? Да, президент съм на боксов клуб Миньор Перник. Треньор, също помагам в тренировъчния процес. И така, не мога да отговоря точно защо. Мисля, че няма отговор. Те са много отговорите. По-скоро. А сега да кажа, че то е такъв, така звучана строфа, че обичам животните. Щом се занимавам, ги обичам със сигурност. Дойдохме преди 8 години с жена ми. Тогава имахме едно дете, вече станаха 3. Да живеем тук на село. Станах инструктор по конна езда. Защото съм амбициозен човек. Искам... Какво, миличка? Искам непрекъснато да се уча, да се усъвършенствам при ездата. Вече от една година си кува и сам конете. И така. И постепенно стана една малка семейна ферма, която ни достави удоволствие. Решихме да го споделим с всички други. Печалбата не е в парите, е според мен в удоволствието и някога може би ще дойде и, надявам се, и една така финансова облага. Защото не мога да работим само за, нали, поне една помощ, дето се казва, за храната, за момчетата, които ми помагат тук, защото от сутрин до вечер си е работа. Какво да се качиш на кон? Изживяването е страхотно, да се качиш върху коня и да го яздиш. Това е нещо много, много хубаво. Всеки път, като слезна от коня, се чувствам страхотно. Тази кобила е на това момиченце. Той идва да язди при нас. И тя пак е на пансион. Баща ѝ го подари. Това е чистопородна дунавска кобила. Тя от малка има към конете така голям мерак и желание. Винаги за кончета говори. И сега вече тук започнахме да идвахме в базата, свикна с другите кончета, научи се да язди и накрая направихме тая стъпка с тая хубава кобила. Да се занимават тук, да се учат една друга и взаимно да напредват. Разликата между нас и зоологическата градина или зоопарка е голяма. Тук си наистина близко до животното. Дали ще го яздиш, дали ще го пипаш, дали ще го галиш. Там животните малко, според мен, се чувстват като затворници, пък тук са, всички са приятели, щастливи на едно място, кокошки, козлета, кончета, магарета. А и децата могат да го пипнат с ръцете децата, си, това е много точно важно. Точно това удоволствието, защото днешното дете е до компютъра.
телефона, както и моите. И се опитваме да ги отделим и да ги вкараме в техния детски свят, дето има животни. Да растат като истински хора, защото детето като заобича животните, ще стане стойностен човек. И сега, еми, да разгледаме селото, предлагам. Да покажем какво предлагаме, освен само, нали, не само езда, а и впряг, което е доста атрактивно, интересно и приятно. Виждате за каква возия. И има хора, които не могат и не искат да язат, пък идват да се повозят. Хората тук, местните, казват, че доста помагаш на селото. И радвам се, че се говори така. С каквото мога, опитвам се, помагам. Това смяташ ли, че е начин да върнем интереса поне най-малкото на хората към селото? И аз мисля, че има идея в това нещо. Това нещо ще помогне наистина за да се възроди българското село, да остане българщината, традицията след много поколения назад след нас. Днешните бръзди завършиха. Ако ви домачнее за село, следвайте ни на Facebook страницата на предаването, гледайте ни и на сайта на Българската национална телевизия. А другата събота ви очакваме отново в ефира на БНТ 1 по същото време. До тогава!